Министрите на външните работи на страните от НАТО се събират днес в Брюксел. Преди седмица НАТО отбеляза 20 годишнината от най-голямото си разширяване с 7 европейски страни, сред които и България. В края на април се навършват 25 години от първото разширяване на пакта след края на студената война. Първите дипломати ще обсъдят подготовката на срещата на държавните и правителствените ръководители на страните от Алианса във Вашингтон в началото на юли. Утре към своите колеги ще се присъедини украинският външен министър, който ще участва в заседание на съвета на НАТО в НАТО Украина. Момчил Минджов сега е на пряката ни линия. Колега, журналист, кореспондент на Клуб Зет в Брюксел. Здравей, момчи! Добро утро! Какви новини очакваш от тази двудневна среща в Брюксел на външните министри от НАТО? Кои според теб ще бъдат основните теми, върху които ще се разговаря? Аз мога да ви кажа за една новина, която произведе вчера посланичката на Съединените щати в НАТО, Джулиан Смит. Тя даде телефонен, както преди всяка среща на външни министри от НАТО, тя дава телефонен брифинг за журналисти. И вчера това, което тя каза в отговор на журналистически въпрос, е, че Съединените щати подкрепят Марк Рюте за бъдещ генерален секретар на НАТО. Знаете, че официалните кандидатури са две. Марк Рюте, премиерът на Холандия, добре познатия у нас. Този, който ни е доста, че не ни дава да влезем в Шенген. Да, но това вече е друг въпрос. Да. Крайна сметка умекна и ни пусна. И румънският президент Клаус Йоханис, който реши да се включи в последния момент. Та госпожа Смит в отговор на журналистически въпрос заяви, че САЩ твърдо подкрепят кандидатурата на Марк Рюте, но пожелават и всичко най-хубаво и успех на господин Клаус Йоханис, когато поздравяват за това, че се впусна в надпреварата. И буквално два часа по-късно след това изявление, естонската премиерка Кая Калас съобщи, че подкрепя Марк Рюте. Т.е. тя беше един вид неофициален кандидат. Името ѝ се спряка, че не се е кандидатирала и тя съобщи, че подкрепя Марк Рюте. Което означава, би трябвало да означава, че цяла Балтика е на страната на Марк Рюте. А от преди месец някъде съобщенията бяха, че 2/3 от страните членки на НАТО подкрепят Марк Рюте, така че можем вече така почти с 90... Да направим прогноза. Да, 90%, ако не и 99%, да бъдем сигурни, че следващият генерален секретар на НАТО е Марк Рюте. Можем ли да влезем, само момент преди да стигнем към другата новина, можем ли да стигнем и по-далеч в коментара по отношение на новия генерален секретар на НАТО? За това ще се промени ли по някакъв начин политиката, ако Марк Рюте заеме този пост? Ами, тя би могла да се промени от гледна точка това, че той е много проукраински настроен и той е един от най-големите привърженици на помощта на Украина. Тоест, така да се каже, той е един от ястребите, не е от тези, които не е като от Герлса на Германия, да речем, по-твърде от тях. Обаче същевременно към него валят и критики за това, че Нидерландия не изпълнява поставената още преди 10 години цел да изразходва 2% от своя брутен вътрешен продукт за отбрана. Така че въпросите са, нали, как така НАТО ще се оглавява от човек, който повече от 10 години е премиер на Нидерландия. И при неговото управление не е постигнато това и как такъв човек ще управлява НАТО. Т.е. тук вече тези критики са най-вече от Източна Европа и в страни като Литва, Латвия, Естония, Полша. Но след като и Кая Калас застана на страната на Рюте, това означава, че според мен вероятно са убедени от страна на щатите. Другата новина, т.е. тя също не е нещо много изненадващо, е, че за първи път ще участва и Швеция като пълноправен член. Вече знаете, от страните членки са 32 и Швеция е последния приет член. Добре, другата новина. Давай да стигнем и до нея. Така, не това беше, нали, един вид новина. Сега, вчера генералният секретар Йенс Столтенберг направи предложение за създаване на фонд за Украина в размер на 100 милиарда евро. Това беше огласено от агенция Bloomberg. Последно той трябва да бъде одобрен, ако бъде одобрен, на срещата във Вашингтон през юли. Интересното на тази среща и най-важното е, че външните министри
се готвят за вариант, при който в Съединените щати на власт ще дойде Доналд Тръмп. Знаете за сериозните опасения за евентуалното му идване на власт. Той е човекът, който много, той е човекът, който най-много настоява страните членки на НАТО да плащат повече за отбрана. Знаете, че имаше заплахи щатите да излезат от НАТО. Знаете също, че беше предупредил, че НАТО няма да защитава, ако той е президент, НАТО няма да защитава свои членки, които харчат по-малко от 2% от своя брутен вътрешен продукт. Това, между другото, важи и за България, защото и ние не сме стигнали още този процент. Очаква се тази година да го стигнем, така това поне обеща да кажа, министр. Да. Така е планирано. Така поне обеща министър Тодор Тагарев, който в момента е министър в оставка. Имам, доколкото разбирам, вероятно няма да бъде министър в следващия кабинет, което, от което лично аз не съм много доволен, тъй като на мене ми е доста симпатичен, но това вече е друго. Това вече няма никакво значение. Важното е да се изпълни, да се изпълни тази цел, независимо кой е министър. Това е повече от важно. За какво става? Също така ще се обсъжда координиране на уражените доставки за Украина, съвместно координиране от страните членки, а не както до сега от САЩ по формата Рамштайн. Да. Тоест, с други думи, върви подготовка. Взето много насериозно е взета вероятността. Аз не искам да го нарека опасност. Вероятността Доналд Тръмп да бъде президент, да стане президент на щатите и по това време следващата година вече той да е в Белия дом. Опасенията са основателни, но да не забравяме, че в щатите са такава държава, където президента не може да решава сам единолично. Има си и камара на представителите, има си и сенат, има и републиканци, които биха могли да застанат срещу Доналд Тръмп, както се е случило. Така че нека да видим как ще се развият нещата. Въпросът е, че се действа в тази посока. За вариант САЩ начало с Тръмп начало. Добре, благодаря ти, момче, за това, че се включи в ефира. Ние Момчил Инджов, кореспондент на Клуб Зет в Брюксел. Ще проследим и в новините как ще преминат двудневната среща на външните министри на НАТО в Брюксел. А сега, уважаеми зрители, се приземяваме тук у нас в вътрешно-политическия